Здравейте, хора! Намирам се, както знаете, вече в Рила планина и аз ви бях казвала, че ще ходим и сега ще ви покажа красивата гледка. Ето там има една хижа, там също и там. Просто тук гледката е прекрасна, наистина. Много е хубава. Ето го нагоре. Връх Мусала. Мисля, че е това. Най-вероятно, със сигурност е връх Мусала. Наистина е много красиво тук. Ето тук имам една рекичка, както виждате. Ще мина на другия край. 3, 2, 1. Ето ме. То е рекичката. И да. Сега ще се приближим до езерцето, което е доста голямо. И ето там, ето точно, ето тук в езерото има нещо, мисля, че са водни лилии, но не съм сигурна. Някаква растителност в езерото има. И е много красиво, какво да ви кажа. Направо нямам думи просто. Не съм вярвала, че може тук да бъде толкова красиво, но ето. Вътре във водата, между другото, плуват едни малки рибки. Ще се опитам отново да приближа, за да, ако може да ги видите. Те са едни чернички, дълги и се движат. Предполагам, ги виждате. Ето тук е една. И да. Тук общо взето е така. Много е красиво. Нямам думи. Добре. Сега се връщаме. Ето там. Точно тук. При поточето да го прекосим. И да. Ето го потока. 3, 2, 1. Да. Това беше клипчето за днес. Ако ви е харесало, се абонирайте. И да, чао!